Të jasë anë e te dhe ki drasnime e dhe të zemi. A e safe room, a e në e posle? Da, da, da. Një atë cilë e te? Ashtë që vetë tu. Ej, më të furi vratat të. Zvari, në puskej. Njema. Ne, në puskej. A e kojë të shtanë odvën këtë që se rritam. Flizët që sështu pisë, leve. Тоа се какво убив по вратата, е, пиш до тебе съм бе човек, зарази мен бе, ще ги убием всички бе. Айде бе, аре бе, що отреш бе човек? Ай... Не! Не! Рос влезай! Майко... Майко... Стига, затваря бе. Оставете го добре. Ой, сега ще умрем заради тебе. Махайте ме! Глупо е. Ей, Рос, да ти съхне, бе. Рос съм бирал. Глед, глед, глед. Какво стан? А, какво стан? Добре. Как ми влезе този отдава? И като ми се откри. О, не, бе. Рос е направо юслез, бе, аре да го изхвърлим. Направо вземе един бота. Той ще ли хилва... Ще... Е, ще ни изостава това малко. Удоволствие. Глед, даже на вещицата е набил 514, ама само това му е. Да, пипетката. И някакви доми цигани с бухалки ножове. Мола, о, тук не е много готина. О, мола, о, обичам го това място. Особено, трябва да... Аз го хейтвам. На помяр го хейтвам това мол. Окей, нига, нига. Чакам. Чакайте, негър, аз не съм заредил още, къде тръгна? Така. Бързо хилвайте се преди те да вземат. Това бе много хубо. Аре! Аре, аре, някой няма да вземи тос? Махайте са от вратата ми, аре. Уху! Пазахме! Не тръгнахте, не съм заредил къцата. А, заредих. Браво. Ето съм една помпа, бе. Какъв беше тоя лак ти отли се? О, Рос имаш много голям лак. 100. Сията или пара, бе? Сията или Майнкрафт? Стига, бе! Какъв е тоя лак, бе? Що? Охо, пинга вип. Охо, нещо на мен, бе. Аз имам 15, запали ми патрона все още. Е, точно къде държи ми стъба. Ще го убим. Не, бе, не, бе. Е, ще и си ги скъба от тук. Не, ама... Те. Айде, продължаваме с... Дед центъра. Всички си хилнаха без мерезимъци и такова също. Казах ти, вземете последната... Какво е то? Айде там, ама молотов. Всички избяга, че никой не ми помага. А но се кой ще ти помага? Като си купиш помага, не си го ползвай. Нямам толкова пари. Когато се събере малко групичка, че... Ай. Та си играе, не се играе в екип. Ако това си мислите. А, да, всеки играе за себе си. Еми, нормално. О, чакай, аз мислих, че това сте вие. Survival of the fittest. Хотър! Ще помагам тук. Какви сте ви да ви помага, бе? Аре. Снайпериста си ходи най-отзад и си ги бие тия, които му трябват. Да. Да не ви е леп, роде. Ооо, ти не беше. Не, не, не. Аз бях виновен, аз бях виновен. Е, покоя тя са от тебе бие, така че какво се тръвам. Хора, прожайте. Да, ви се спасяйте. Е, тя заби. Аре, умирай, бе! Сега може да се възползваме. Ай, ти бек! Между прочим, не, знаеш... Ти бек! Знаете ли какво открих това на... Тая уич? Че прича на страни. Те са съвсем сериозно. Бахте тази коса, като си е така... Цел, че гледам със страни, че те книва. Рос, тука ми пишеш някакъв червен надпис да те хилна, ама аз не искам. Не, дейте, аз съм негър, дава колко не съм. Дей, колко си баба, бе. Ай, от мен да мине. О, мерси! Бу, бати килърът!
Ванка, пред мене заставаш, как да не те оцеля? А, някой ме дръпа. Да, аз го... А вие с един куршум не може да, нали, да убивате, бе. Кво е това хабене на патрони? Един пълнител е за едно зомби, бе. Така е. Ние не харчим патрони за зомбите, бе. Ти тъпли си. Опа! Сега, че са безплатни. Ето пак. И той ли ме обича, бе? Да му изсъхне. Май, май. Хай, секир. Возди, чакай! Ай, дайте да разгледаме малко за муниции и простотия, бе. И какво си харчите муниците, бе? Ами, поне за здраве. А, не, аз имам здраве, че. Не се пееш. О! Рос, не пред снайпера, бе, ей! Краката! В устата! Пайджена в устата! О, адреналин! Аз ще коля, кой ще си хабя амуниците? Так ми лагва, брат. Тук криза смяна, ще си хабя амуниците. О, две! Аз нямам яс с какво. Ох! О, как повече! Мамо, бягал там, човече! Не! Е, тя го обрадиха. Ами съжалявам, това беше за тебе. Аз блъскам и възни и всички. А, какъв то чарджер, бе? Пак заповяре. Гледам, погледам, горе. Нищо не вижда, опа! Пе! Къде, бе? Къде го нигър, бе? Аз ще се хилам, той ще ме бие. Watch me how I heal my ass. Така. Трябва да играем оно с къстъм карта на Майнкрафт, много яка. Да. Не, не, съм яка е това, играйте с такива Майнкрафт хора. Скинове. That Hunter! Обичате хънтера? Тука насам, нали? А аз вече не знам в тази игра, без обичаме. Мах са е! Те са ни фенове. О, браба! Йес! Не се те. Ама рада да живее, бе. Ма гледайте такова, бе, за простоти. Пах ти негра. Ето кома простоти. Ай, взимам тая помпа. Аз ти имам... Тука на кейса ходи, тука няма нищо. Аз ще им да се облегча, бе, ало, изчакайте ме. Няма. Ой, идват зад нас. Мамо! Хайде, има 4 туалетни, облегчете се. Мале! Роса, вара се облегчиш, бе. Чакай. Аре, бе. Чакай, че съм взет с убиване на... О, тука има това, бе. Ела, че тука. Ма медпакс. Ела, че няма да... Не, има... Аре, две, бе, бузни. А, не. О, де, от... Моле, пожар! А, ви къде сте, бе? Ти ли го направя, моля? Кой друг? Опа! Не ви видях имена. Чете хубаво четиримата, ай в планетата четиримата бързо. Аз игра с те. Абе, Рош, да те питам, ти не се ли запали малко, бе? Оо! Не за кого да прави, не знам. Тата е, игра с те. Стига се играва, Иване. Е, чек, това компютър има. Оле! Копа е! Оле! Оле! Да, 2000 лева за това копче. Така се прави, бе. Я виж хард дисковете къде отидох. Ето и този разбих. О, купиш туе. Колко бях ярца ти компютъра, е? Ай, да ходим. Ай, че режисьора на играта сега ще ни... То стъпя бумър се изфърли върху мене. Кво има тука? Нещо, че има малко кръв по компа, но пак мога да си играе Майнкрафт. О, адреналин зима. Ай, че е към Майнкрафт. О, не. Ах ти зомите, само... Oh! Рост, набили си иглата! Кръка! Кво става? Какви са тези с розови облаци, бе? Еха, че игра в Minecraft, бе! А, то тук ли било, бе? А, искам жирафа! Рост, ще ми спечелиш ли жирафчето? Оле, тук не го минем, аз съм умрял вече. Майко, защо, бе? Чакайте малко, бе! Що чупи прозореца, бе? Ай, са ръщно, бе! Ай, важно е да ви е гадно на вас, не разбирате ли? После като спектейтваш, видим колко е гадно. Алелуя! Преш нагоре, мададуля. Просто да минем, той заеби ги другите бягат. Да, чоки! О, умирам, умирам! Съжалявам, момчета. Там долу е, горе е. Ой, танк! Хора, имам ви приятел. О, супер, бягай, бягай. Рос, бягай на вас! Майко, бягай, бягай! О, не, не, ще падна и аз. Изоставам. Не, запалих си аз, край. Майко! Помощ!
Ти що, бе? Беги докато те спасявам, аре де. Марш, бе. Мале, всички сте паднали, мале, ако не бях аз. Айде горе ги спасяваме, за дет не изоставиха. Айде. Ой, моля погледни за тебе. А? Момче, да. За танк. Всичко разависи от мене. Рос, а, Ване, пази ма. Идва танк, що бе тема нищо. Свърши. Game over. Forever. Тони, пиги, бе, Тони. Оф, Тони трябваше ги сбие после да ме дига задника, ма. Нищо, нищо. Ама вие мъртви ли се чувствате, а? Dead inside. О, пак ли бе? Оф. Не. Ще имам 15 запаващи патрони и ясно ми е къде сме. Гледай сега. Да. Айде, пустата. Майка. Ай, този път направо да ръшвам и до там, къде бяхме. Аз тези да ги качвам ли провалите или къде за? Аз качвам всичко, не ме интересува. Кой ме забали, бакве? Кой ли? Тони. Както Пиодито каза, ако аз ще го играя отново и ще гледа, че... Какво? Пилс. Бомбиара. Росо, много бързо ти спадна хилта. Махай се. Аз съм на сцената, е. Махай се, аз съм на сцената, е. Махай се, е гаден рапър. Така. Кой долу се мъчи, е? Мой кой. Как попознахте, че се мъчи, е? Ти гел там е физъл. Проспан. Казах ти да не идваш, копеле! Къде мога да... Я да гъм на Рос със снайпера от тука, бе. Къде? Нямаме. О, Джокито някъде. Я, Рос. Стига. Еба си с два различни пистолета, но съм мощен. Стига вече. О, да, перфект. Да, да. Все негрите нападат. Но я. Живеят. Те зомбите са големи расисти. Том, помниш да решаваш по тимбериците, бе? Лей, гадни скинари. Опа! Еее! Мислих, че джокът е още на тебе! Ей, сега ще, като се запалих, си помислим за някои работи. О, да. Сега се го ти бага, спаси го е. Рос, само да те видим къде си. А, тука ли си, добре. Аре, аре. Ко се правиш на матрицата, е? Аре. Ало, ти ще спасяваш ли леко? Ой, да, а, Рос, ела тук сега. Коктейл Молотов. Абе. Let's drink for Russia. А, свирки ли спаете там? Еми, като го хилваш, така изглеждаш. Може и ти да прем? Няма лош, няма лош. Станеш на малко, ако не умреш, тога... Беше на изи или на нормал, до сега сме минали тази карта. Мамо! Астера се! Опа, просто поскач пред мен. Don't shoot each other. Няма не. Ай, сектир. Нинджа! Майко, те отгледам само с десерита, бе. Вече са, бе. Ох, така. Не мога да се отърва от тези среди! Обаче тук е долу! Мале, до тук бяхме на тая карта, само души ви кажа. Зарежи ги, Раст, зарежи! Чо? Ай, тига е! Пахите ми направи! Без да искам беше, бе. Кале Ванка, ще видиш, аз ще правя така. Понаре да ги убим долу. Докато ги ще стигнеш. You're traitor. Кой го метна това, бе? О, Рос, ела да отторетна, бе.
Кой игра, май игра, бе! Не, не имам вече може да спомени. Аре всички да отидем в туалетата. Аз най-добре те насоля, бе. Аре всички да отидем в туалетата. Всички куца ти обаче. Ай, майко ти бли. Сакай си ти. Хора, тук няма туалетна за инвалиди, ко? Майко! Има... Е, бе, хора, няма и туалета за инвалиди, има само мъжка и женска. Май ще трябва да стиска се. А, нещо аз ще мина за момиче този път. О, Ива, Ива, о! Жди не си така, Рост, така че. Ай! Чакай! Някой? Просто, бе! О, чакай! Чакай, че пада катоните. Чакай, аз идем пак да си довършам работа. 30 лева строиш и спасяване. На две съм. Двама брати. На две ли си искаш и да умреш? Чакай, ай аз там да си сера заедно. Айде заедно, айде. Едно, две, три. Айде идете, момчета, безплатно. Няма я тая детексува. Аре. Аре. Сейка си вземе туалета. О, ес, бак ти мой лоб. О, какво ме правиш ти, бе? Та няма спася. Няма да си умра сам, Рос. Сега, сега, айде да минаме. Айде сега. Стига бе, стига! О, брава! Аре, да минаем нивото. Макар че не виждам как ще го минем, но нищо. С този танк. Абе, баги! Ма че вече умре, бе? Зомбите те чакат на опашка. Е, ае. Аре! Рот си аз да се движа с тебе, ей тъй. Ооо, танк, бягай, бягай от тук, бягай! Женската, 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 женската! Ооо, мале! Не, не, защо искате да дойдете тук, не имам туалетната! Туалетната няма за спасител! Какъв демидж му вкарам на танка, не ми си повърва! Ао, аз го бия с самурайски меч. До, стана много, едно как хелт. Пак! Рос уби го, едно как хелт. Ей, Иван, не са крив кирефа, идва тук ми помагаш. Виждам така, седиш, сплекнал си там. Еее, стига е брат! Бузни, идва, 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 идва! Идва, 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 аре! Източи го за тебе. Но, доста му вкарахме, ама. Дано да не ме, да не дойде. А той са крив кенефа. А, уби го. Сега се върни за братята си. Не, не ми трябва да си. Сега ти танка да има. Абе, що само негри, бе? Бегайте. Не искам да стана само с черри в този свят. Моню, къде ще го спасим? О, аз умирам след 30 здраве, край. Ама и аз бях така като тебе и умрях. Еми, ще търсим провизи. Аз се качих горе там в кенефите и го стрелих. Махи се, бе. О, за тебе! О! Аз ще гледам Рос да му е гадно сега като умре и ще го гледам. Не, само. Аз виж как ви спази, бе, убих ви танката пак. Някакво оръжие има ли тука? Не ми трябва да остъпя снайпер. Мале, аптечка. Уху, уху. О, да, да, чарджера тука във. Сега, не стреляй с тех като. Стрелям го в кура, някой помогни. То успък. Оле, какво направи това? Чай гледаме GeForce как го бият. Не моля във пълса. Ооо, 57 здраве. Тенци, тенци. Аре бе. Тенци, ман. Да, бати. А, я се махам. Да, мерси. Глед, бати, какво е това дигане? Само махам ръка нагоре и става. Ай. Аз ти простият. Мах ти вечера, мзи. Къде е най-к? Аз ще умра. Колко дълго играч и... То само един трябва да стигне да я изгаси, ама... Не! Трябва да сме заедно и никой не трябва да... Сега ще вискеви зомбитата да щупа това. Еми ай! Чакайте, чакайте, чакайте. Така, наляво, елате тримата. Тука. А? Прес, три. Ай газ! Ай Тони, бегай. Е, е, тема за клипчика. А, дето умря ли бе? Айде, стига бе. Айде, тръгай, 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 тръгай. Аз ще ти пазя. Помощ! Супер! Аааа! Айко!
Не! Добре, че не падна. О, то къде е на майка си?